Кариера и мотивация. Четвърта тема. Технологии и предприемачество. 8 клас. Общообразователна подготовка. Първа точка. Професионално развитие и изграждане на кариера. С избора на професия човек поставя началото на своята професионална реализация и развитие. Професионалното развитие е натрупване на знания, умения и опит в дадена професионална област. Непрекъснатото усъвършенстване и повишаване на квалификацията. Процесът на професионално развитие започва от избора на професия, през обучение, придобиване на компетентности, постъпване на работа, до израстване в професията към даден момент. Всичкото това се нарича професионална кариера. Тя зависи от правилния избор на професия и от стремежа за развитие и усъвършенстване на даден човек. Изграждането на кариера е личен избор и стремеж. Поради финансов или друг интерес, често хората развиват няколко кариери едновременно. Това означава, че по едно и също време извършват дейности, характерни за различни професии. Съвместяването на различни професии е възможно по два начина. Първия – когато професиите са от една и съща професионална област. Например, музикант може едновременно да пее, да свири на китара. Едновременно изпълнява професиите музикант-вокалист, музикант-инструменталист. Това е често срещано явление в тази вид професия. Когато професиите са от различни професионални области, е характерно за работа в малки предприятия. Например, съвместяване на трудови дейности и професии в малък ресторант. Ресторантьор, който планира, организира, ръководи работата в ресторанта. Снабдител, доставя продукти, съоръжения, техники, оборудване. Готвач, помага в готвенето или самичък изготвя дадени видове ястия. Сервитьор, помага или организира сервирането. Касиер маркира продажбите. Подобно на технологиите, професиите също се променят. Добрият професионалист трябва да познава и прилага новостите в избрана професия, нова техника и технологии. Ето защо вашият успех е свързан с нагласата за непрекъснато усъвършенстване и учене през целия живот. С усвояване на компетентности, които са ценени от работодателите. Втора точка – мотиви и мотивация. Мотивите са вътрешните подбуди на хората да извършват или да не извършват дейност, породена от определена потребност. Мотивацията е процес, сила, която вдъхновява и стимулира хората да преследват целите си, да проявяват активност, като вземат важни решения за своя живот. Мотивацията проистича от материалните и духовните човешки потребности. Хората изпитват потребност от храна, вода, сигурност, професионална реализация, пълноценен живот, така нататък. Потребностите формират човешките ценности, желания и интереси, които в последствие се превръщат в мотиви за избор на дадена професия и кариера. Ценностите са важни за човек. Ценност за едни хора са парите, скъпи вещи, за други здравето, приятелството, творчеството и свободата. Ценностите са важни за човек. Ценност за едни хора са парите, скъпите вещи, за други здравето, приятелството, творчеството и свободата. Това го виждаме всеки ден. Желанията са вътрешните стремежи на хората да осъществят своите намерения и мечти. Например, да станат добри футболисти, да имат домашен любимец или да отглеждат цветя, да правят снимки, да станат любители фотографии, добри. Интересите на хората са техните виждания за ползите от дейностите, които извършват. Например, дадена професия може да носи признание, висок доход, уважение и самочувствие. Ако всичкото това го събира на едно място, е чудесно. Потребност – какво ми е нужно? Ценност – какво е важно за мен? Желание – какво искам? Интерес – каква полза имам? Ако се отговорят на всичките тези въпроси, значи сте избрали най-правилната професия, която ще работите в бъдеще. Точка 3. Мотивационни фактори при избора на професия. Мотивационни фактори са обстоятелствата, които определят поведението на хора. При избора на професия тези фактори са съдържанието на професията, дейностите, естеството на работата, условия на работна среда, предметите и средствата на труда. Например, ако искате да работите археолог, трябва да сте наясно, че ще работите в много голяма част от времето си на открито. Това означава, че всички дейности, които извършвате по откриване, записване, изследване на исторически и други артефакти, ще трябва да бъдете сред природата, ще трябва да бъдете в студ, в мраз, в жега, принудени да бъдете на открито. Защото там, на терен, се открива това, което е естеството на работата на археолога. Или пък, ако сте учител, трябва да се подготвите психически, че ще трябва да
Работите с много деца, с различни интереси, в шумна среда, но същевременно пък да оформяте бъдещите хора на страната. Следващият фактор – професионална реализация. Възможността за работа и израстване в професията. Преценете какви възможности за реализиране и възможности за развитие и професионално изграждане имате в дадената професия, която сте избрали. Например, ако работите професионален шофьор, международни превози, товарни, какъв вид израстване можете да имате във вашата професия? Следващ фактор – емоционално-психологически фактори. Човешки желания, интереси и ценности, които се формират под влиянието на семейство, приятели, учители. Това е когато една професия избира мама, друга професия избира баба, третата професия, която ние сами искаме да я практикуваме един ден, но не смееме да я споделим нито с едната, нито с другата, да не говорим с учители и други хора, които биха могли да ни повлияят положително за избора на тази професия. Следващ фактор – физически, интелектуални, индивидуални качества на личността. Например, за да бъдеш добър спортист, трябва да си силен, упорит, постоянен в тренировки, концентриран на състезание. За да го установиш обаче това нещо и да можеш да разбереш дали си подходящ за добър спортист или спортист от висока класа, международна, ти трябва да положиш много усилия години наред, за да прецениш дали това е така. Същото се отнася и за професии, които са свързани в други сфери. Например, ако се занимаваш с научни изследвания, дали имаш достатъчно подготовка, дали си постигнал тези знания, компетентности и умения, за да можеш да работиш в тази сфера. Същото е с професионалните музиканти, професионалните танцори, професионалните готвачи. Всяка една професия има свои индивидуални качества от личността, които трябва да притежаваш, за да бъдеш успешен, полезен и самият ти да се чувстваш комфортно в тази професия.